Георги Ангелов е на 25 години и започва футболната си кариера като юноша на Левски. Освен като дефанзивен полузащитник, футболистът е играл и като централен защитник. Между 2011 и 2014 година носи екипа на Банско, а през последния сезон игра за първо дивизионния Монтана, където взе участие в 10 срещи. До момента Вере привлече вратарите Пламен Колев и Иван Караджов, защитниците Мирослав Енчев и Лия Мунин, халфовете Ележда Силва, Светослав Диков, Костадин Слаев и молдовският национал Александър Пашенко. От днес вере на подготвителен лагер в Смолен. В среда възпитаниците на Александър Тома ще изиграят втората си контрола от подготовката срещу Поморие.